със Зъбър, създавай със Зъбър, твори! Формация ти избери, с него можеш всичко ти! Представяме новата материя, с която моделираш като пластелин, а след това превръщаш в гума! Зъби дозирай, зъби смеси! С таймера го засечи! Топки скачаш ти до тавана, модни аксесуари! Зъбър е уникален материал! С него можеш да си направиш гривна с твоето име или с любимия ти девиз! Форми цветни и невероятни, идеите ти всички ще оценят! Зъбър е моден, Зъбър е шик! От Чипотайс!